Аз не знам защо си мислех, че до сега съм снимала. Калоян на 21 октомври, на 3 месеца и 20 на дена, на първия си басейн в Троянския Балкан. Топъл минерален басейн сред красивите листа. Да, всъщност е приятно. Ако искаш, можеш да се раздвижиш, да пробваш тя е различна температурата на различна. Няма вкус или мирис на някаква гадост. На хлор, да. Калоян плува с юмрук в устата. Но не мога да тръгна да плувам с него, защото ме е страх, че ще не гълта вода. Да, не пробвай. Ако искаш, може в плиткото там, в малкия басейн. Какво? Може в малкия басейн, в плиткото, ако искаш. Я, елате по-наблизо да го снимам как шляпака. Ще да не се метна аз в басейна, докато сме. Уху, бебе! Сляп, сляп, педалите! Пляс, пляс, педалите! Хубаво ли е така, момче? По-хубаво, отколкото във ванната, сигурно.